Здравейте! В това видео днес ще говоря малко за хранителната добавка TSTOY. Така че следете това видео до края, вярвам, че ще ви помогне и ще отстрани всичките ви съмнения относно тази добавка. Ще предоставя някои важни информации, които ще ви накарат да размислите дали струва или не да закупите добавката TSTOY. TSTOY е добавка, която е разработена, за да възстанови вашата младост и сексуална мощ, ще ви помогне да възвърнете сексуалния си живот по прост и естествен начин. За тези от вас, които не знаят, проведохме разговори с обикновени хора, които са използвали добавката TSTOY за определено време. И тук, в това видео, ще ви кажем какво ни казаха тези хора. Първо, искам ясно да ви кажа, че използването на добавката TSTOY не е чудо. Не помага да закупите един буркан и да го използвате една седмица, като си мислите, че ще имате отлични резултати. Така не работи. И преди да говорим за преживяванията на хората, искам да ви дам първото предупреждение тук. Защото имаше хора, които потърсиха информация на други места за добавката TSTOY и завършиха като я закупиха от всякакви уебсайтове. И когато продуктът пристигна, те нямаха никакви резултати или информация от доставчиците, така че първото ми предупреждение за вас. Купете само когато сте сигурни, че купувате от официалния сайт. За да гарантирате вашата TSTOY сигурност. Преди да ме попитате как ще разбера кой е официалният сайт на добавката TSTOY, ще оставя официалния сайт в описанието на видеото. И в първия фиксиран коментар за това видео. Така че нека говорим малко за преживяванията на потребителите на хора, които са били третирани с добавка TSTOY. Разговаряхме с около 10 души и 7 от тях имаха отлични резултати, но това, което привлече вниманието ни, беше случаят на Роберто Гомес. Тя закупи 3 буркана от добавката TSTOY и ги използваше ежедневно, както е препоръчано. Трябва да я използвате ежедневно. Защото хората, които имаха големи резултати, направиха това по този начин. И по този начин Роберто вече успя да види първите си резултати в края на първия месец. За колко време започва да действа добавката TSTOY? Това много зависи от човек на човек, всеки организъм реагира по различен начин. Има хора, които в първия месец вече постигат добри резултати, други хора отнема малко повече време. Едно важно нещо е да се прави третмана правилно, така че сега вече знаете как да го вземете. Също така вече знаете откъде да купите. Отново за да подчертая. Правете третман, като го приемате правилно всеки ден. Отново искам да ви напомня за официалният сайт на производителя на добавката TSTOY. Ще бъде в описанието на видеото и в първия фиксиран коментар. Можете да бъдете сигурни, че ще получите правилния продукт. У дома си без проблеми. Изпълна гаранция. Добре, това е видеото за днес. Надявам се, че съм ви помогнал. Ако имате някакви въпроси, оставете коментар подолу, ще отговоря на всички възможно най-скоро. Голям купон!